И българо-цигански зрители. В България и Италия. Hello! Дърти, голями и малки. Това са извънредни и специални, най-вече чудотворни новини. От последното събитие от нашата колумбийска телевизия и програма ТНТ 24 часа. Работиме нон-стоп. Часът... Колко е часа, бе? 3:30. Часът е 3:30 колумбийско време. При нас вече е 2 ноември. И в нашето студио пристигна един важен и специален гост. Папионката. Господин Ярослав Иванов Чернев. Моят скъп и далечен син. Обърни камерата да те видят, господине. Дай ми тук телевизията. Ето го! Вижте го! Той вече не е италянец, не е българин, той вече е колумбиец. Абе, оправи се! Абе, оправи си тази пандък отгоре на купето. Така ми е добре. Абе, на купето падна пандъката, бе, отгоре. Се прави ептен циганин, вижте го. Циганин и половина, обаче вече е колумбиец. Ръжда. Това е нашето шоу, малко, обаче много приятно и е много голям спомен за вас. Запазете го! Човека има нещо, прескача гласа му, не знам какво му става. Сигурно толкова път нещо му е станало. Папилката го протиска. Така, задръж, господин Чернев, че продължаваме с камерата. Така, при нас вече е 2 ноември, това го казахме и в нашето студио пристигна важния гост и специален Ярослав Иванов Чернев, моят син и далечен син, каталяса от път с болки в газенцето от самолетните столове. Така, това е едното. Сега, другото нещо, въпреки че при нас е ден и е светло, ние имаме в момента луна. Обаче луната е няма. От кружки. Имаме кружкова луна. Точно така. Той ми помага в момента. Имаме кружкова луна. Аз не съм се сетила за това. Това е днешната прогноза на времето навън. Но тук при нас, при мен най-вече грее едно голямо слънце. И това е моето дете, където в този момент сгря моето сърце и душа. Затвори камерата, Чернев, в момента. Затваряме и отваряме, за да не се загуби тона ни. Така че ще бъдем малко в престой, докато си смениме карнавалните дрехи. Издръжте! Децата от тоалетата, вие какво си мислите? Като... Както казват, идваме наново в студиото. Можете да ни видите. Дайте ми също камерата, господин Чернев. Погледнете господина как е. Не знам на какво прилича. Тук при нас е много жешко, да знаете. При вас не знам дали е студено, обаче при нас е жешко. Вижте го. Вижте му рогата. Гледай, кадриците му. Ау! Мене ми падна. Така. Продължаваме, Черне, продължаваме, защото няма време. Бомбето ми идва. Така, какво става? Не виждаме. Както казва цигано българското стихотворение. Аз съм циган, че обичам. Моята майка любима, циганин да се наричам. Любовта ми
на майка за мене предназначена. Скъпа фамилия и деца. Този български стих го сменихме с колумбийско значение. За любовта на майката и детето. Така, задръж. Тук в Колумбия и от нашето студио сме с карнавални дрехи, защото в този месец е ден на вещиците. Като нас. Точно така. И това е най-голямата вещица. Ето я. Ето вижте. Остава и дравчето. Няма и дравчето. Ама ще намерим и дравче. Там ти е клечката. Там ти е клечката. Така, ето му и метличката, ето, вижте го. Чеша си главата, не знам дали е донесъл въшки от Италия, не знам какво става в тази Колумбия, обаче човека си чеша главата. Сърби ли те главата, бе? Не, гъза го сърби. Гъза го сърби, ето чеша си гъза, гледайте. Продължаваме с 24 часа, ден на вещиците и за това сме малко разноизвратени. Разношашави. И наконтени. А и другото нещо е, че сигурно ще преминеме на гроздовица, но нямаме гроздовица, имаме липтон. Ето го. Липтон, който е много вкусен, не прави нищо лошо, няма да буйстваме, ще седиме мирно и ще се смееме заедно с вас. И вие с нас. Така. Колумбийското, гроздовицата и чакаракаде. Ние сме на Колумбийското море. И тъй като циганското ни влече, защото е в кръвта, ние не можем да го подминем. Цинго, ти е пак цинго. Разбрахте. И остава цинго. Но за да не се развличаме в темата на много мангоските. Не сме мангоските, Тук има много манго. Обаче ние циганите не дадем манго, на нас не искат манго. Продължаваме с нашите важни и незабравими спомени от ходене по мъките за. Момент. За нашия гост и неговият полет, щастието и радостта ни е много голяма. Въпреки закъснението на господин Ярослав да пристигне в Колумбия, но вече е тук. Ето го. Ето го! Тук съм. Точно така, ето го тук, представя се. Управи си папионката, Чернев. Добре. Така служи добре, мамо. Да ти е хубава. Не се смей, защото ти се виждат зъбките. Скри зъбките, мамо. Скри си. Задръжте така, господин Чернев. Пристигна в Колумбия, но вече и тук. И това е най-важното. Ай пак за капак. Пристигна точно на датата на рождения ден на Райка. Неговата племенничка и 1 ноември Господ какво съвпадение направи. Нашият вечен и велик татко, въпреки неговият престой в Италия, тъга, мъка, нетърпение, а също и моят сън, мечтаният ми сън, да прегърна моята дъщеря Петя на колумбийското летище. Неговата мила сестричка, Господ го изпълни и ми даде най-скъпото нещо на земята, да прегърна детето ми, което е мъчено толкова години без майчина ласка и прегръдка. Помощ и любов. Но заедно с Господ и Неговата помощ ще заличиме тази болка. Болките ни няма да ги забравиме. Нито Яро, нито аз. Но сега ще построиме с нашата обич и любов сила, за да продължиме завинаги заедно като майка и син. Това е истински сън, който с молитви и искания Господ ми ги даде и никога не забравяйте, ама никога!
че Господ е жив, реален. Марчела, Рая, обръщам ви внимание на вас, съществува, помага ни винаги, е до нас. И когато вярвате с цялото си сърце, и е Неговата воля, прави чудеса на земята. Благодаря ти, Боже, за това щастие, както казваше Петя. И на уличката на мама ще изгрее слънчице. Обичаме те, татко. Също имаме едно голямо поздравление за всички наши ангели, хора, които са в отвъдното. Баща ми Петър, свекърва ми, баба Верка, дедо Нинко, баба Митра, баба Вълка, Леля Вътка от Варна, Младен, Чичо Младен, Надежда, Дочо, Денко, батко Найден, батко Панто, батко Тишо, брата Денко на моята майка, нашият Вуйчо, където не го познаваме. Любовта от София, Любчо от София Цигулара. Ти спомниш ли си за Любчо от София Цигулара? Живеехме на Зайчер и идваше джелем. Не си го спомням. Лудо не дроме. Не си го спомням точно. Моя син не знам какво помня. Няма значение. Това момче аз го познавам. Цигулар беше Цигулар. Димитринка, туркинята, познаваш ли я? Не, я знам. И туркинята не познава. Не, я знам. Не я знае. Цинго я знае. Леля Пенутка. Познаваш ли Леля Пенутка? Познавам я. Укобато, баба Наца, Бела, дедо Тишо, баба Цвета. Това ми диктува третия етаж. Това пиша и разказвам. Дедо Яким, дедо Милан и има много други хора от нашата фамилия. Но човека, който обра точките и ни бие всичките, това е моето незаменимо злато, небесно, детето ми Петя. Това е моето радио на BBC Лондон. Небе, където ме учи, пази, говори, сказва, подсказва. Обичаме те, злато мое. Никога няма да си забравена от мен и твоят брат. Където се застъпи пред Господ за Неговото идване. Не си светица, мамо, но си по-близо до Господ от нас. Благодаря ти, Петя, за помощта на твоят обичан брат Ярослав, който вече е тук при мен, мамо. Ето го, ето го. Махни, свали малко очилата да ти видим очичките, бе, Чернев. Той премигва, той премигва. Той премигва, ето го, премигва и не може да спре да пуши. Не знам какво му става. Вънка вали. Става наводнение. Това е най-важната новина от ТНТ 24 часа. Прогизваме във вода. Знаете ли? Тук от един месец вали като из ръка. И не знаете ли ще ни отнесе водата? Това е най-лошо. Така, стигнахме до къде? До къде? До подкривата круша. Който вече е тук при мен. Доживяхме, мамо, да го прегърна. Обичам те, Петя. Ти живееш в мен. Другото съобщение, че сега господин Черне ще ви разкаже как ходи по мъките в Мадрид с неговите две деца, кученцето му Бренда и Амиси. И какво му направиха двете испански маймуни? А пък аз сега ще ви разкажа как гледах, как паднах в центъра върху една щайга, като чух, че връщат Ярослав. Така че господин Чернев затвори за момент камерата, че имаме... Сега вече ти ще говориш как си стигнал, как си пътувал, какво си правил в Италия, аз от тук ще флянкам. До къде стигнахме, бе? Отвори да видим. Разкажем как ходи по мъките. Искаш да кажеш как ми е минало пътуването?
Естествено, как те спряха на Мадрид, какво ти направиха, как те върнаха, как се почувстваше. След това как почна другия да плануваш второто идване, какво предчувствие имаше в първия път и моето предчувствие не беше чисто. Първия път, когато тръгнах, първо изпуснах рейс. Всичко тръгна. Видях, че нещо не върви. Да? Както и да е, фанах втория рейс в 12 часа през нощта. Стигнах в 4 часа в Мадрид. После за Капак, когато трябваше да се качвам на самолета, не можах да намеря как се казваше това? Кое? Откъде да влезнеш? За влизане влезнах, не можах да намерим самото место, да кажем, самия номер на... Номера на самолетната стол. Да, забравих името. И какво име има?